Студиото на Денят на живо вече са народните представители от ГЕРБ Мария Илиева и от БСП за България Дора Янкова. Добър вечер. Добър вечер. Какво стана с обещанието на премиера за субсидиите, госпожо Илиева? За субсидиите за какво? За субсидиите за партиите, което беше публично обещание, ако правилно си спомням, че ще предложи да бъдат намалени, обаче днеска нещо... Днес мина гласуването в зала, нямаше изказвания от нито един депутат по този повод, така че промяна не беше направена. Що се отнася до това, необходимо ли е партиите да имат субсидии? Да, необходимо е, защото това е важно за тяхната дейност, това е важно и за малките партии, които в противен случай няма да имат средства да функционират. Тоест не е имало обсъждане в партия ГЕРБ? Нямаше обсъждане от поемането на... Не, не, друго ви питам. От публичния ангажимент, който премиерът пое преди седмица или две, до днес не е имало обсъждане в рамките на партия ГЕРБ за това партийните субсидии да бъдат, да не бъдат 11 лева на глас, както ще бъдат и през 2019 година, а да бъдат намалени. Може би знаете, че обсъждания имаше срещи с майките на децата с увреждания, имаше, да. Защото наистина имаше притеснения от тях, че 150 милиона не се виждат, те не могат да ги видят къде са и се наложи да ги направим видими за тях и направихме промяна. По това имаше обсъждане, имаше и съгласие, но по въпроса с субсидиите нямаше обсъждане в пленарна зала. Госпожо Янкова, какво стана с вашата идея за 5 лева на глас, която беше в началото на този месец, само преди 20 дни? Като опозиционно поведение гласувахме против, но нямахме ново предложение. Аз също съм сторонник, че партиите трябва на светло да бъдат финансирани. Защото това означава, че през бюджета, през сметна палата, през отчетите, които се дават, българската държава създава възможности партиите да, добре, да функционират. Разбирам логиката, но... В противен случай се отива на зависимостите на бизнеса. Не ви ли притесняват, въпросът е и към двете, не ви ли притесняват противоречията? От една страна премиерът казва, поемам ангажимент да предложа. От друга страна, вашия колега в началото на ноември Александър Симов казва, добре е да се намалят партийните субсидии. Ако това не се случи, цитата е негов, за пореден път се влиза в схемата самозабравения политически елит, който се прави, че съществува в някакъв сапунен мехур. Този дебат на мен ми прилича малко като дебата за намалението на заплатите на народните представители. Аз мисля, че за хората наистина има важни неща, които ние днес и вчера, а и онзи ден с малките бюджети приехме, така че да осигурим едно нормално функциониране на държавата през следващата година и че дебатите, които се водеха, наистина бяха важни за хората. Защото важни са социалните политики, важни са приоритетните ни области като образование, като здравеопазване. Важно е всичко това, което успяхме да постигнем като политика в областта на доходите до следващата година. По тези дебати, някои от предложенията на БСП, дали успя да мине, господин? Нямахме нито едно прието предложение. Имахме много добри предложения, които бяха в три посоки основно. Ние смятаме, че бедността и различията с 10% различията между хората като социален социалната статус, ножица. Да, като така. Ножица. 10% увеличение на заплатите на администрацията, да, трябва да се вдигат. 20% на учителите похвално. Това няма как да го скрием. Паралелно с това малко е 5,7% увеличението на българските пенсионери. Ние предлагахме в нашите алтернативни предложения да бъдат преизчислени всички пенсии към средния осигурителен доход към 2013 година. Защото 2008 година е правено това. Това предложение беше много обсъждано, включително и днес от колеги по различни медии. И всъщност става въпрос за това, че когато се наистина се предлага такова преизчисляване, това изисква един огромен ресурс. Госпожа Нинова каза 1,6 милиарда, след това ваши депутати 800 милиона. Така или иначе това са средства, които няма да са необходими еднократно. Те ще са необходими от сега нататък. И да, нека не забравяме, и аз искам да напомня отново, че всъщност бюджета е финансовата рамка, в която правителството представя своята политика. И то работи в тази рамка. Тоест,
бюджета, вижте, тук има изражение на политиката на правителството, на управляващото мнозинство. Да, спор няма, че в момента ГЕРБ и Обединените патриоти са на ход и те имат такава философия. Но ние три дена състезавахме и другата философия, че е възможно. Тази година за първи път бюджета е 37% в брутния вътрешен продукт като цяло. И така това е едно увеличение, което е добро. А в европейските страни, е 40-45. А там, където е имало криза, е стигало до 50. И ако ние поне бяхме отишли на 40, това означава, че това са 8 милиарда възможности да можеш да съживиш, да направиш и инвестиции, да направиш и социална политика. Така че тук е въпрос на риск, въпрос на философия по бюджета и те са прави. ГЕРБ и Обединените патриоти, те носят властта в момента и българският народ им е казал, вие с вашата философия сте на ход. Но през цялото време ние състезавахме възможната друга политика, че може да има по-добра социална политика, че може да има политика свързана към регионите. Ние имаме 5 града, които лидират в момента. А другите региони са на задна скорост. Защо не искате да поемете този риск, който предлагат от БСП или какво? Не, значи става въпрос наистина за различен поглед въобще върху развитието на икономиката на държавата. Защото колегите малко популистки предлагат да се въведе прогресивно подоходно облагане, да се вдигне семейното подоходно облагане. Само че, сравнявайки България с развити европейски държави, забравят да сравнят начина, по който се събират приходите в тези държави. В България имаме най-ниската данъчна ставка на подоходен данък – 10%. И ние няма как... И ние го въведохме този данък, вие знаете. Така и това е. Беше тогава, но бюджетът с цел се формира... да се оставят средства, бизнесът да може да се укрепи или да увеличи заплатите. Така, но тези модели, които давате за пример, като друг вид облагане, като по-социално облагане, те са всъщност в държави, където подоходното облагане е около 50%. Тоест, ние не можем да имаме хем най-ниския данък, с който да облагаме доходите, хем да въведем и вашите идеи за социални политики. Аз смятам, че има достатъчно политики по отношение на доходите в бюджет 2019. Имаме увеличение на минималната работна заплата, имаме увеличение на служителите в държавния сектор, имаме увеличение на заплатите в сферата на образованието и то не малко, а с цели 20%, като не забравяме, че и миналата година имаше подобно увеличение. И ние вървим по пътя, по който сме обещали да вдигнем двойно увеличението на учителите за мандата ни. Без да се правят рискове с бюджета и с развитието на с финансите на страната, можеше по-смели политики да има и в сферата на инвестициите. Ние сме единствената държава, която държавата бяга от икономическо оживление и от инвестиции в да участва в стопанството на страната. Защото има държави, които влязат с акции, след това излязат или подкрепят определени сектори. Тоест ние в момента нямаме такъв инвестиционен, такава култура през политиките на бюджета като цяло. Не, ние имаме друга философия на политиката, т.е. ние няма да национализираме производствата, ние имаме либерализиран пазар. Не искаме да ги национализираме. Едно срещане на добър бизнес и укрепването му с държавата и след това листване и продаване на акциите и след това укрепване на друг бизнес. Това е нормална политика в цял свят. Така е, но участие на борсата може да се случи по всякаква форма. И в крайна сметка виждаме, че социалните неравенства продължават да са големи. Хората отвънка не случайно се оплашиха от данъците и излязоха на пътя. И това увеличение и този анонс през данъците за колите, гражданска отговорност, високите цени на горивата, които след това се дръпнаха, но това бяха... Горивата не зависят от правителството. Това бяха едни анонси за увеличаване и за пипане в портфела на българските граждани. И по този повод хората се оплашиха и излязоха. Предупредиха, на нас не е трудно, ние нямаме добър социален статус и направиха сигнали и
правителството поне направи две стъпки, с които се коригира. Ние чуваме хората, така или иначе, когато гражданите излязат на улицата, те имат своите искания. Доказателство за това е това, което се случи в сферата на социалното подпомагане, с средствата, които се отпуснаха за майките на деца с увреждания и въобще промяната в философията на политиката по социално подпомагане на хората с уврежданията за следващата година, защото знаете, че изцяло се промениха три закона, двата вече са готови, единият очакваме за социалните услуги до края на годината да бъде прият. Това изцяло променя модела на финансиране на всеки според съответните нужди, а не на всички поравно. Така че мисля, че чуваме хората. Това, разбира се, ама на горе, това с правителството натиск, не може да реагира. Натиск. Няма да постигнете съгласие. Обаче не постигнахте и за машинното гласуване. Какъв е проблема? Че 50 милиона лева не са заложени директно в бюджета на Централна избирателна комисия. Това ли е проблема? Имаме тревога, че закона, че трябва да преминем към машинно гласуване, няма да бъде спазен. Защото в бюджета на Централната избирателна комисия ги нямаше парите. Сега направи се едно уверение, една маневра, че видите ли това би могло да се случи, да се възложи, да се извади от въпросния член първи, където е всичко, където са и приходите и разходите, но ние ще държим тази година, която предстои, 2019, дали ще бъдат два или три избора, те да бъдат с машинно гласуване, има така както средства. Е в изборния кодекс. Има предвидени средства в член първи, както имаше предвидени средства и за хората с увреждания, които обаче за по-голяма сигурност на майките, които се притесниха, прехвърлихме директно в бюджета на Министерството на труда и социалната политика. Друг е обаче въпросът тук, дали наистина е целесъобразно и ефективно навсякъде да имаме машинно гласуване, защото има становище на Централната избирателна комисия, което е изпратено до всички политически сили, представени в парламента. Това не е ли дебат по изборния кодекс, който предстои? Да, той между другото предстои. Да, дебата предстои наистина. Например, за мобилни секции не е нито целесъобразно, нито ефективно да има машинно гласуване. Тоест, действително трябва да се обмисли този въпрос. Тоест, тези 50 милиона лева, не разбрах, ще отидат ли в Централната избирателна комисия? Има предвидени пари, предстои обаче... Или няма да отидат? Предстои дебат по въпроса с изборния кодекс. Ние сме на принципа, като опозиция си мислим хада, но ама надали, очакваме. Ще бъдем категорично, че ще искаме машинно гласуване. Защо? Защото то е честно. Защото ти гласуваш и резултата излиза веднага. Защото не могат да се правят съмнения и манипулации, каквито и да са. И това го дължим на българските граждани. Аз мисля, че да, съгласна съм, машинното гласуване дава сигурност. Да, съгласна съм с това, то вече е въведено в определени секции. Но имаме становище на Централната избирателна комисия. Смятам, че е редно то да бъде обсъдено заедно с изборния кодекс. Заедно с изборния кодекс, който пак преди избори се отваря изборния кодекс. Защо? И винаги е така. Какво означава винаги е така? Какво означава винаги е така? Преди всеки избори се отваря изборния кодекс. Вижте, дали ще е заради машинно гласуване, дали ще е електронно правила, гласуване. Не се променя начина на самата избирателна система. Тоест няма промени, които биха довели до някакви сътресения в системата в никакъв случай. Ние ще искаме регистър на гласоподавателите, за да могат да бъдат на светло, машинно гласуване. Също сме предвидили редица от предложения, в които може би ще влезем в тази дискусия. Жалко е, че се влиза винаги 5-6 месеца или веднага буквално преди изборите в такава дискусия. Обикновено това се прави веднага след като се влезе с печелите ни избори и се започва и се казва, ние сме носители на тази философия като изборна философия. Да, ама защо не се случва това? Вие сама казахте, винаги е така. Защо не се случва това? Защо след като... Защото непрекъснато се работи и много интензивно по различни приоритетни политики. И ето, например, ако ние бяхме казали на майките, сега сте които стоят стигнали отпред... до машинното гласуване, т.е. това искате да ми кажете? Искам да кажа, че има наистина програма, по която работи парламента, но има и въпроси, които са приоритетни. И ние не можем да кажем на майките, които са отвън, ма изчакайте малко да прегледаме изборния кодекс, пък после ще стигнем и до вас. Добре, че българските граждани са събурени вече и си притискат парламента и принареждат дневния ред на управляващите, защото ако майките не бяха отвън, тези 150 милиона сигурно нямаше да ги има. Социалната политика вече беше виждате, предвидена така или иначе виждате, за преглед. Въпросът, 8 години че... минаха и реално отношение нямаше, така че този граждански натиск, не който да заслужава се гласи, уважение няма. От пролета, лятото и вече на финала, да, 150 милиона не е лоша стъпка
има необходимост от още надграждане и като политика. Винаги има. Но това добре, че бяха излязли майките, иначе в противен случай надали. Не мога да се съглася с това. В противен случай също ще да се работи по въпроса. Не мисля, че най-добрият вариант е да се работи под натиск, но така или иначе, когато всички страни седнат на масата и работят в една посока, нещата се случват. Защо стана пак скандал, да го наречем? Или защо стана по-остър дебата за колата на омбудсмана? Защото знаете, че напоследък имаше наистина доста медийни отразявания на въпроса с колата на омбудсмана. Това, което беше предвидено всъщност в проекто закона, е да се отнеме охраната от НСО, а не автомобил, правото на ползване на автомобил. И бюджета на омбудсмана е достатъчно в достатъчен размер, то е около 3 милиона лева, така че има средства и за служебен автомобил, и за шофьор. Тоест това не е някакъв голям проблем. Искам да напомня, че през 2015 година по същия начин беше прегледан списъка на лицата, имащи право да ползват охрана от НСО. И на членовете, на председателя и членовете на Сметната палата беше отнета охраната от НСО. Аз съм не е имало обаче такъв дебат, не е имало такъв проблем. Аз съм привърженик НСО да направи достояние, публично достояние, хората, които се охраняват и цената на тази охрана и защо трябва да се прави. Да, Майя Манолова ще има кола и шофьор, но защо трябваше точно на омбудсмана, който в момента е достатъчно енергичен, ефективен, изправя се срещу големи монополи, срещу големи проблеми. Омбудсмана защитава хората, той обича, това му е работата и намери си, не мисля, че има някаква заплаха. И намери си позицията. Няма заплаха. Тя, предполагам, не се страхува, защото пътува и с влак, с автобус. Но беше един знак, лош знак за лош привкус. Не, че едва ли не казахте. Че едва ли не някой се плаши. Не, вие сама казахте, дайте да видим списъка. Ако ме питате мене, нали нека така? Се види списъка. Аз съм съгласна да също, да се види списъка и да се направи оценка. И да се каже, бе, защо пък тези хора се охраняват? Толко... Аз ви казах, през 2015 година Сметната палата по същия начин им беше отнета охраната от НСО. И никой не е разбрал. Добре. Някакви други страхове усетихме. Не мисля. Мисля, че темата малко се преекспонира. Еми, госпожа Менда Стоянова каза, това е човека с най-висок рейтинг. Не случайно. Беше в смисъл, че няма от какво да се страхува, защото е харесвана от хората. Да, така е. Това проблем ли е също? Както ние с госпожа Илиева сме членове на парламента и си ходим без охрана. И с градския транспорт включително. Аз също пътувам от Смолен с автобуса понеделник. Или в петък си пътувам с автобуса до София. Някога ползвам кола, някога автобус. Това не е срамно. Това е съвсем нормално поведение на членове на парламента. Добре, понеже сме към финала на разговора, по един последен коментар за бюджет 2019. Това, което се случи през последните три дни. За мен е бюджета, в него има философията, че има два избора. Категорично. Второ, бюджета все още през него има много социални, има все още бедност, няма лекарство за бедността, не лекува демографските проблеми, защото ние дори предложихме за второто дете да се отиде на минималната заплата, имаше съпротива. В самия бюджет няма отношение към възрастните хора, би могло да е по-голямо отношението към възрастните хора и регионалните различия ще продължат да се задълбочават. Този бюджет може би е един бюджет, в който има средства за здравеопазването, за образованието, но има средства за увеличаването на парите за администрацията. Сигурно дава вътрешни баланси в отделните секторни политики, но пак казвам, можеше по-смели управленски решения по отношение на публичните финанси, за да се решат и тези проблеми. Категорично смятам, че са взети правилните управленски решения. Когато говорим, че няма достатъчно пари за възрастните хора, нека да не забравяме откъде сме тръгнали, защото много по-важно е къде сме били и какъв път сме изминали, къде сме в момента, и че от минимална пенсия 160 лева до година тя ще е 220 лева, че от минимална заплата около 300 лева, може би ще бъде 560 лева. Тоест, нека да не забравяме какъв път сме изминали, защото той не е малък. Що се отнася до това, което споменахте за втората година за майчинството, политиката на управляващото мнозинство е всъщност да мотивира майките да се върнат в оборота на труда. Защото
ние им даваме възможност, когато те се върнат през тази втора година, освен заплатата си, да получават и 50% от тази сума, предвидена за отглеждане на дете през втората година. Така че аз наистина смятам, че в този бюджет има една много добра политика по доходите, има предвидени пари за увеличение на пенсиите. Да не забравяме, че тавана на пенсиите става 1200 лева, което е едно значително увеличение. Изцяло като политиките са в подкрепа на хората. Добре, благодаря ви и на двете за този разговор. Ние продължаваме след малко да говорим за протеста на миньорите и енергетиците от комплекса Марица Изток. Ще има ли съкращение и до кога ще оцелее секторът? Разговорът предстои само след минута. Останете с нас.